Там генерал-майор Борисов и Босного 54. Адмирал. Я се представи, бе. Представи се. Столица. Как бе? Латко е. Ва представи се, бе. Мисъл, Как? Представи се как? капитан лейтенант Костадинов, военно-морски сили, Босного 54, Борисов. Бойни изкуства. Киксбол, джудо, штанги, футбол, карате и прочее. Знаеш, ако посегне някой с нож, Да. так, Чакай, аз ето посягам ти. так, чуп. Чакай. Да, и ти правиш фатки. Това са бойни изкуства. Бойни изкуства ли са това? Ама... Овен ден един на светофара мъртъв мъже. Ма що бе? Ще убие, викам майка си, викам, чакай бе. Пак! Ама... Целият свят го видя. Айде бе. Има скрита видеокамера, за да снима цялото пътно движение. Ама... Аз не гледам движението. Колко правиш тук да е бат, той тъмно, що убие? Пак! Викам, ей! Аз не го ударя. Аз го ударя, ако те... Бе, ти какво му викаш? Аз съм картист. Ай, ти картиста! Го ударя и без глава, края на мача 2-1 лека. Да. Ама Левски? Видиш в равда на... На околовръса. На вълнолома. На дискотеката, но... Как беше дискотека? Храм паметник. Храм паметника, да. Точно. Има ли лъвове? Има. Тигри към мен. Тигри, яката. Тигрици горе. Отсутни. Не вярвам. Паща джоба, чупкаме сагана дашника. Гол докъсно пресвам. Та нищо ми няма. Айде бе. На разсъмвани 4-5 часа. 5-6 часа. Викам да си хора, защото ще ме набият. Се напият. Казвам 50 човека. Един тъмън по мерка. Ми си говоря. Да. По интернет му стига. Му подпука, викам, стига бе. Комитет 5 метра бой, не бал. 50 метра от тук, тека ми кръв. Так, за 3 секунди ги натъчках на едно. Те кръв ми кръв. Всичко е точно, не разбираме. По интернет ма снимат. Да. Тя ми е кръсничка, не се. Не знам аз. Тя ми се кръсти широко. Не знам, не. Тя за хубаво го. Защото представахте на гони. Те ли? Не ярах за чурбачите. Тя от София е шоп. Дъгън шоп. Ясно. Тръгваш ли вече? Широко ми се кръсти. Как ще да каже там хип-хоп фазата, как се мяташ? Един колега ми даде 100 палка да ме ремонтира. Да ги спирам, да не бачкат някой. Спря ли ги? Вчера дах петля, купиха от... Де продават секции и мебели. Да спрят движението ми. Я ги спрям. Стоп! Ти леколи! Дум! Айде бе. Аз не бях виновен. Ми кой? Ми спават дистанция. Да. Ей тук полицая на един сержант. Аз съм капитан лейтенант. Да. Адмирал. Да. Тя е козила. Да. Ма наби глупака. Ай. Аз съм бил виновен, вика шофка. Викам, не! Той знае, че кого ударя, ще го убия. Верно ли? Не, аз съм картист. Ти картицата ли си? 3 секунди ми... Един удар и край на мача 2-1. Един към аз камен и ще му се срал отгоре. Да. Той сержант, аз съм капитан Да лейтенант. бе, знам бе, човек. Намерил кой ли би? Да. Викам, стига бе. Пък той... Защото съм добър. Мисля, че съм мишена, разбираш? Да. Аз съм неудобна на мишена. Ти Мишена? Неудобна Мишена си. Защото казват държавни пари и не пасват. Пишат цигари на Лукойл, Да. аз ги гаса и ме бият. Има 50 видеокамери, където. Как ще... Ако ме няма, мен цяла България няма да има. Няма то всичко замини. Знаеш колко черни газ, петрол под земята. И край на мача 2-1 лека нощ. 2-1 ли е мача или? Още две подкови и коне ще тръгни. Да. Кой е, бе? Хубаво, ай. Ето бе. Ай, чао. Той си лед да имам някакви. Нямаме, аз нямаме.